Здравейте! Това съм отново аз, Светла от Приказки в безкрай. На вашето внимание днес представям прическа за вълшебен шал. Ето как ще се случи тя. О, тя вече се е случила. Разбирам. Сега много силно се надявам прическата да ви е харесала. Ще я видя и аз след мъничко. Пожелавам на всички ви вълшебен следобед, почти вечер. И до нови срещи! Чао! Предавам ви до нови срещи от Вики и най-добрата й приятелка Цвети. Цвети, Ето я и нея. чуйте я, защото няма да я видите. Не показваме деца. Крием ги добре. До нови срещи! До нови срещи! До нови срещи!